С Балония ознаменувахме естетиката на класицизма, времето, в което се отъждествява прекрасното с изящното. И само да си пусна и камерата, да не съм анонимен, да ме гледат хората. Малко съм тук като обесен, не знам дали виждате отгоре лампата. Мога и така да застана. Така. Тоест, прекрасното и изящното се счита за едно и също. Вие знаете времето на класицизма, това е времето на зрелия барок и късния барок. Изящното нещо е навсякъде, като се започва от катедрали, плафони, скулптура, знаете скулптурите на Бернини от тази епоха, нали, който е така най-известният скулптор от времето на барока. И всички тези дворци, които са правени, всичко това е направено така, че да изглежда, както се казва, дигитално на съвременен език. Буало счита, че е прекрасна цялата природа не само в нейното цъфтение и в буйството на природата, тази наистина барокова пишност в природата, а само това, когато е подравнена, подстригана, когато тя е превърната в парк. Иначе другата природа, знаете, че тя е обект на по-късните майстори. Немските барокови майстори обичат да рисуват, например Ханс Грундик и така нататък. Те обичат да рисуват природата така, каквато е тя. Но в случая природата, която е, така да се каже, форматирана от човека, тя се счита за наистина изящно подредена природа. Боало за първи път говори за вкус и добър вкус. Добрият вкус е този, който вижда подреденото. Този вкус, който вижда ясната хармония на отделните компоненти. И добрият вкус е там, където няма излишни неща, няма преувеличения. Например, ако вземем една чалга песен, в нея чуваме един куп украшения, мелодически украшения. Украшение от този тип. И това нещо играе по тънката струна. Интересното, че на други места украшенията, които се правят, те са подредени. Особено в барокната музика, ако си пуснете някой от тогавашните виртуозни пиеси, музикални или оперни арии, или части от кантати, или парчето от пасиони, вижте, чуете, че има много качествени гласове, но едновременно с това модулацията на гласа, движенията на гласа, сте са строго вкарани в нещо, в една строга такава форма. Точно как трябва да бъде. Всичко друго вече отива в кича и в онова, което днес наричаме чалга. Така че вкуса, такъв какъвто го изисква Боало, той е към всички видове изкуство и към целия живот на човека. Той трябва, добрия вкус означава и да не ядеш някакви ужасни такива мазни паници, защото думата вкус на първо място е свързана с вкусовите рецептори на човека. А да ядеш хубава, качествена, вкусна храна. Всеки един от нас обича вкусната храна, а не претрупаната, натруфената, с хиляда неща, сладко, кисело, солено, ръждиво и така нататък. Той счита, че е прекрасно може да бъде само това, което е правдиво, което е истинско, което е искрено. Искреността в изкуството означава да има неподправено импровизационна структура, да си личи, че човекът е вкарал въображение, умение, красота и отново стил и вкус. Той е един от първите хора, които считат, че безобразното също трябва да присъства, но то трябва да бъде прекрасно изобразено. Тези хора, които нападат и убиват невинни девойки в всички тези митологични сцени, които се ширят в бароковото изкуство, те също са нарисувани с много добри мускули, не са някакви гадни, с такива космати, с брадавици и с криви зъби. Те също са обект на прекрасното, но просто постъпката им е грозна. Ето това е така другата страна на медала. Момента, в който ние би трябвало да изобразим дори и грозното,
дори безобразното, по най-прекрасния начин. Защото в картината трябва да има хармония. Подражанието на красотата на природата, това е главна цел на изкуството. Когато мога да нарисувам това, което виждам пред себе си, за мен това е чудесно. Едновременно с това обаче Боало говори за селективност, за избирателност. Възможността аз да извадя най-хубавото от това, което виждам и да го пренеса на картината, на мрамора, в своята музика, в своята пиеса, в своята литература. След него идва естетиката на френските просветители. Тя започва от средата на 18 век, 1750 година. Условно е прието, че барока завършва със смъртта на Йохан Себастиан Бах, 1750 година. Нататък започва вече рококото и времето на просвещението. И основното там е теорията за прекрасното, че прекрасното се учи и може да бъде научено. Затова и твърдят просветителите. На първо място това е Франсуа Мари Волтер, който твърди, че човека има известно относителност в представата на човека за прекрасно. Ако го питаш, казва той, жабата кое е прекрасно, тя ще каже, че някоя друга жаба е въплъщение на красотата. Естествено, че всеки гледа от себе си. Помните и старата приказка, народна приказка, преразказана много добре от Ангел Караличев, за гарвана, който харесва, и гаргата харесва най-много своето гарче. Естествено, че това нещо би могло не само да бъде относително, но и второ място, както вече казах, че всичко това може да бъде и научено, може да бъде преподадено. Затова по време на просвещението просветителската работа е на първо място. Тя е, така да се каже, онова, което трябва да прави всеки един учител, всеки един преподавател със своите питомци и възпитаници, да ги учи на това кое е прекрасно, кое е не толкова прекрасно, и изобщо да има някаква скала, да има някакъв метод за оценка на това, което човек наблюдава или това, което създава. Следващия е Дени Дидро, който той разделя красотата на два вида. Едната е реалната, обективната красота, която съществува преди появата на човека. И дори след появата на човека, и човек да има някаква интервенция върху нея, когато тя не е стабилна, то се остава хубаво и прекрасно. Например, ако вържат, да речем, една панделка на кучето си, това няма много да му навреди. Но самото куче само по себе си е прекрасно, както всяко нещо от природата е прекрасно. Едновременно с това той наблюдава, че красотата всъщност и прекрасното, това е съотношение на частите вътре в предмета, затова и вие говорите много често за композиция. Композиция в пространството, композиция във времето. Няма човек след Кандински, който да счита, че времето е далеч и е величина, която няма как да бъде интегрирана в живописта или скулптурата, тъй като, или приложното изкуство, тъй като все пак времето би могло да се намери неговия еквивалент в изображението. Естествено, че в музиката също може да се създаде илюзия за пространство, където, тъй като музиката е само времево изкуство. Ето, той е тип отношение на частите вътре в предмета и илюзията, която създава, това е нещо, което прави предмета цялостен и той обективно е красив. Много е важно също, той каза, че трябва да се намерят взаимоотношения между еднородни и нееднородни предмети. Например, при вас един от големите проблеми е редуването или съпоставянето или противопоставянето на контрастни цветове. Топъл със студен, примерно резеда и някакъв топъл цвят от типа на оранжевото, как ще спаснат един с друг. Тук има огромно значение формата, или има ли преливка между цветовете, какво се появява. Но ние това го виждаме непрекъснато в природа. На фона на синьото небе може да имаме розови облаци и на фона, да речем, на тъмно-синьо-зеленото море, един от най-студените цветове, които може да се сетим, може да има една лунна пътека, която обаче е изключително топла. И това нещо в природата нас не ни дразни.
виждаме, че те са добре съвместени, тези контрасти. На второ място Дени Дидро говори, че красотата е относителна. Тя съществува само за човека. Защото това е предмет, който се докосва до съзнанието на човека. Той го оценява като красиво и като грозно. И ако ние разгледаме много добре, да речем, предмети, битови предмети на амазонски индианци или на африкански, да речем, някакви пигмеи или зулуси и прочие, за някой от нас това нещо ще се окаже грозно. Ние виждаме, че да речем, фигурата на жена е с едни огромни такива повиснали гърди, много широк ханш, нещо като праисторическите венери. Това нещо обаче носи в себе си символ. И понеже се докосва до съзнанието на човека, това произведение на изкуството, то има своите относителни характеристики. Съотнесено към определена култура, това е прекрасно. Съотнесено към друга, то може да бъде и ужасно. Например, ако вземете една тибетска маска на гумпу или махакала, както се казва, тази маска с едни криви зъби, огромни изпъкнали очи, едни пет черепа има на главата, общо взето дете ще се изплаши и ще избяга в другата стая, се едно, че гледа някой хорор филм на Стивън Кинг или чете негова книжка, която не е съвсем за деца. Но това нещо е прекрасно, гледна точка, да речем, на тибетците или на непалците или на хората, които живеят в този регион. Защото това е този, който прогонва злите духове, който защитава учението. И учението е добро, то е най-хубавото нещо за всички хора, то е учение как да бъдеш добър. Това са добродетелите на човека. Така че този, който го защитава, той не може да изглежда по-красиво от Цербера или от триглавата ламя, която пази пещерата с златото или там, където е лампата на Аладин и всички там богатства на местния халиф. Ето за това красотата според Дидро е нещо, което е свързано с доброто. А естетиката оттам е свързана с етиката. Значи виждаме как етичните, моралните страни в човешкото поведение могат да родят красиви и прекрасни неща. Според Дидро, прекрасното в природата е естественото, а в нашия занаят, в нашата дейност, това е виртуозното. Когато бъде виртуозното, наистина е много качествено според него. Разбира се, той също не е слушал чалга, това са същите тези виртуози, които могат да пеят и много хубави народни песни, но нещо във вкуса не им е наред. Така, следващото нещо в нравите, той счита, че това е моралното. Това е наистина прекрасно, когато човек бъде морален. Но не забравяйте, че моралността, това е въпрос на взаимна договореност в обществото. Например, морално е и до днес в определени общества в Монголия мъжът да предложи жената на жена си за приспиване на човекът, който идва на гости в неговата юрта. И това не е далеч от морала. В Тайланд, например, се счита, че една жена, ако не работи като проститутка поне 2 или 3 години, тя няма да знае какво да прави с мъжа си. Следствието е, че повече от половината от жените в Тайланд преминават през проституция и това е, за тях е нормално. За нас може би не е така. И има и други аморални постъпки, не е нужно да коментираме. Но в края на краищата моралът е въпрос на една договореност. В неговото време имал един морал и този морал е изключил определени деяния. Затова той е считал, че това е прекрасно. А в изкуството той счита, че прекрасното това е правдивото. Правдивото означава истинското. Това, което наистина стои така. Така да стоят нещата. Когато огледам да кажа да, това наистина е така. Тоест изкуството според Дидро е концепция за действителността. Когато правя нещо, аз казвам, светът е такъв, така както го рисувам, така както го пея, така както го казвам от сцената, така както го пресътворявам, аз го правя така, както считам, че той е. Или такъв, какъвто той трябва да бъде. Телесната красота е резултат от съчетание на красотата на форма, цвят и израз. С други думи, всяко едно тяло, дали ще бъде човешко тяло, знаете, че тяло от гледна точка на физиката е всяко нещо, което съществува материално в пространството и времето. Ето за това
Форма, цвят и израз, това са трите неща, които съдържа едно тяло. Това е Дени Дидро. В същата тази епоха живее и Баумгартен. Защо е интересен този човек за нас? Той счита, че науката, която се занимава с прекрасното и красивото, трябва да бъде наречена естетика. Негова е за първи път той употребява тази думичка. Баумгартен. Така, то не е отражение, счита, прекрасното не е отражение на обективни явления, а проява на чувствената форма на философското познание. Философското познание означава да имам някакви философско кредо, виждане за света. А чувствената му форма, това е вече изкуството. Колкото е по-чувствено, колкото по-естройна моята философия, толкова по-добре. Ето сега получих един плакат за един от спектаклите «Хождение по буквам» на Валери Петров. Това е чувствената форма на познанието на вашата колежка, която е направила този плакат. Аз съм много така, даже развълнуван и щастлив, че получих този плакат. Тя ми беше изпратила, може би още същия ден, една скица, която аз одобрих и казах, че натам се върви. Сега вече го е направила. Наистина така, с дъх на изкуство и наистина е много прекрасно. Но чувството, това, което тя е преживяла, докато създава своето произведение, и изобщо чувствата, които вие преживявате, през които преминавате, и чувствата, които искате да възбудите с вашите произведения, това е всъщност диалога. Там се ражда прекрасното. Тоест прекрасното за Баумгартен, това е сливането на създадено и на възприятие за него. Баумгартен ограничава областта на естетиката с познанието на прекрасното в природата. И той счита това нещо като породено от духа, вселенския дух или господния дух, както и човека, когато той създава нещо, той става творец, сътворец, както Бога. И именно духа на човека говори през чувствената форма. Следващият приятел, с когото ще се запознаем, се нарича Винкелман. Винкелман е също немец, който обаче счита идеала за красота, нещо, което се вмества между линии и контури. С други думи, отвъд тях вече не може да коментираме дали това е прекрасно, защото картината е твърде обща. Това, когато нещо е организирано, събрано в определена линия и контур, той счита, че вътре трябва да има ритъм, цвят и симетрия. Естествено, времето веднага след барока се търси все още симетрията. Разбира се, рококо започва да разбива това, тази идея за симетрията, а симетрията също започва да става красива, но Винкелман, който умира 18 години след Бах, все още той живее в барока. Той не доживява много голяма възраст, но въпреки това той хареса точно тези три неща и счита, че са изключително важни. И когато погледнете една, да речем, барокова сградата, виждате как ритмично са наредени скулптурите, фризове, антифризове и други такива подобни. Виждате как цветът е потушен, не е така блестящ, ярък, убийствен и едновременно с това съществува в нея симетрия. За Винкелман красотата е цел и център на изкуството. Цел означава, докато правя, да мисля дали това е красиво, дали наистина ще се хареса на другите. Защото аз правя изкуство не за себе си, а правя изкуство за другите. И тях трябва да обуча, да им покажа, че това е изкусно направено, красиво. Едновременно с това, това е и център на изкуството, тъй като изкуството се стреми към красота. То трябва да създава красота, да поражда красота и да обучава в красота. Изящното за него се ражда тогава, когато се е възпитано в човека чувство за изящно. Изящното означава да е пипнато, да е направено до край, да е изцъкано, както се казва, на езика на графиците, които работят, да речем, суха игла и така нататък. Тоест, това нещо се развива с възпитание и образование. Възпитанието е по-ниското ниво, образованието е друго ниво. Защо? Защото да възпиташ, това означава човекът да има определени ценности, да ги вижда ясно. Тези ценности да може да ги подрежда. Възпитанието може да те доведе до занайчийско познание. Като образованието вече вкарва дух вътре при теб. Защото самата думичка образование идва от образ
и подобие Божие. Ако Бог не се отразява или онова, в което вярваш, в твоето произведение, язък ти за занаят. Затова една китайска играчка, която е добре направена, не може да се каже, че е изкуство. Тя просто цъка, тича, някакво кученце лае. То е изключително качествено направено, даже може да се каже, че прилича на изкуство, но не може да бъде изкуство, тъй като то е първо фабрично направено в много бройки и едновременно с това то не съдържа в себе си някакви високи духовни ценности. Още един пример искам да ви дам, който също така налива вода в мелницата на Винкелман. Преди години водех една експедиция в Индия, а всяка година ходя на изток, тъй като там има много неща за учене, за гледане, за снимане и за изследване. Един от моите бивши студенти, режисьор, тогава беше действащ студент, четвърти курс, и той беше с мен. И минаваме през един индийски пазар. Има едно изображение на бог Ганеша. Той е нещо между слон и човек, слон от човек. И този Ганеша правеше невероятни неща, т.е. някаква машинка беше вкарана в него, надига си хопото, обръща се, намига се едното с другото око, всякакви щуроти, движи си ръчички, кръчета, а отзад, за да бъде кича безкраен, отзад почва да се приливат едни всякаква цветна дъга, мига, цъкат някакви светлинки, и даже и пука и пее някаква мелодия, такава е Ганеша, Шри Ганеша, та-ра-та-та-ра-та, нещо от този сорт беше. И аз го питам, добре, ние сега тук се учим на естетика, братко, защо така? Той вика, искам да го взема, за да покажа, вика, на моите колеги от класа, до къде може да стигне кича, до какви висши форми. И наистина то беше направено изключително изкусно, но не и с тази духовност, която се очаква човек да има, мислейки за Бога Слон, който е всъщност за тях е покровител на изкуствата. Изкуство там общо взето нямаше. Той беше изкусно направен, но нямаше изкуство. Минаваме към Имануел Кант. Една от тежките фигури в световната философия. Неговите изречения са между 2 и 3 страници. Едно изречение, иди разбери откъде почна, на къде отиде. Изисква много голямо напрежение, като човек с много високо IQ. Той трактува прекрасното като обект на незаинтересованото отношение на човека към самия обект. Тоест, правя нещо и аз не се интересувам от този обект. Аз се старая просто да го превърна в нещо прекрасно. Той счита, че прекрасното е нещо, което мога да съзерцавам. То не е практично в живота. Когато направя едно нещо, примерно една скулптура, тя нищо не може да ми помогне. Освен на пръста и ако е направила така, да си закача пълтото. Ето за това той различава полезното и прекрасното и казва, че тогава, когато се съчетаят полезно и прекрасно, това е вече качество на обекта и ни дава друг характер на естетическия интерес. Той счита, че прекрасното трябва да бъде дематериализирано. С други думи, тогава, когато се получи нещо прекрасно, няма нужда да гледам как е направено. Като този пример, който казахме, той е достатъчно азбучен, чували се поне 5 пъти, тето попитал мецената, е попитал Микеланджело как е направил своята вид, той е казал, като махнах излишното. Ето за това той счита, че форма и съдържание са две различни неща. Когато правя формата, аз трябва да се абстрахирам от съдържанието. Знам какво е съдържанието, вече съм го вложил, но трябва да направя формата изящна. И то така, че да изрази по най-добрия начин съдържанието. Доста хора не са съгласни с тези формулировки на Кант, но в общи линии той има право, защото когато ви обработвате формата, много често забравяте за съдържанието. Гледате ръката ви точно да мине по контура или точно да изцъкате някаква формичка или в музиката да намерите верния тон или в театралното изкуство да се намери вярната интонация, вярния начин за поднасяне на текста или движението. Следващия е Готхолд Ефрейм Лесинг. Това е човек, който е написал много литература, е оставил след себе си. И Лесинг разделя красотата и истината.
И той казва, тези две неща, ако не са заедно, както са ми в момента събрани двете ръце, няма изкуство и не може да има и красиво изкуство. Главният принцип на всякакъв вид поезия, от поезията, писаната поезия, през поетичната музика, поетичното изобразително изкуство, поетичния театър или кино или фотография, това е истината. Ако съдържа истина това, всичко е окей. Следващият приятел от тази компания се нарича Хербер. Той формулира един универсален закон на природата. Пропорцията на действащите сили вътре в предмета обославят вътрешното съвършенство и красотата. Тогава, когато пропорцията в предмета е нарушена, тя се стреми да бъде възстановена. И как може да видим това нещо? Представете си, че напълним нещо с вода, един балон с вода и го поставим изправено. Така той е добре, защото е в нашите ръце. Когато го поставим, той заема другата форма. Тоест непрекъснато пропорцията се съпоставя с всички природни закони. Ето затова той казва, че това е универсален природен закон. Но този закон се подчинява всеки природен предмет. Тоест, той е една цяла система от действащи сили. Аз казах само за едно нещо, заемането на формата, втората нещо там с този балон, това е гравитацията, която ни дърпа надолу и кара да се сплеска този балон, но все пак да запази някаква форма. Тази такава система за всеки един предмет е и всеки един човек. Той може да бъде също прекрасен. Освен това, може да бъде човешкото общество, всяка нация и цялото човечество може да бъде обект на прекрасното, стига пропорциите в него да бъдат запазени. Например, в момента много се дискутира това, че са нарушени изцяло пропорциите в обществото, защото по-малко от 0,05% от човечеството държи пари, толкова пари има, колкото цялото останало човечество. И това е едно гигантско неравенство. Това в природата никъде го няма. Затова най-вероятно ще настъпи ден, в който това нещо ще се преобърне по един или по друг начин. До сега това е ставало с революции. И всички тези революции са били достатъчно кървави. Дай Боже, човечеството да бъде достатъчно умно, за да не допусне това нещо да стане така, а създаде закони, чрез които това нещо се уравновеси. Най-вероятно първият трилионер ще бъде Джеф Безос. Така поне се счита, че след 7 или 8 години той ще има 1 трилион долара в ръцете. Подобни пари са имали много по-големи от него, големи водачи, монарси на държави. Най-богатият човек със сигурност на света е бил Чингисхан. Неговите богатства просто не могат да бъдат изчислени, тъй като неговата държава заема почти една пета от земната територия. Но в край на краищата това е било в общи линии неправомерно. Оттук нататък тази държава след известно време се разпада и бива погълната от съвсем други държави. Сега на неговата територия, неговата държавица тогава Монголия е съвсем маничка. Даже вътрешна Монголия, китайската провинция е два пъти по-голяма, отколкото Монголия по площ, а по население 7 пъти по-голяма. Така че много е важно човечеството и всяка нация, и всяко едно човешко общество и човекът да запази пропорцията, защото той така не може да бъде прекрасен. Нищо прекрасно няма в това. На ден да умират по 30 000 души от глад, и това е вярната цифра, а да има хора, които не знаят как да си пръснат парите. Това не е правилно, няма смисъл в това. Никакъв смисъл няма в това. Това е човечество, което е поставило по някакъв много погрешен начин своите основи. Рано или късно това ще бъде, както казах, разрушено. Хербер счита, че красотата е външния израз на идеята за доброто. И затова нашето човечество няма как да бъде така красиво, както ние искаме да бъде, тъй като идеята за доброто в него изостава. Има някакви други идеи. Идеята аз съм или идеята аз съм по-богат от другия, аз мога повече и така нататък.
Фридрих Шилер, той вече навлиза в друга така зона, както и Гьоте. Те са били близки приятели, независимо от разликата между тях, цели почти 20 години. Той счита, че красотата това е свободата. Това е времето на революциите, началото на революциите, революционно настроен, романтично настроен човек. И той счита, че развитието на явленията по техните присъщи закони довежда до красота. Основният закон за красотата, за него е простотата. Красотата, това е естественото съвършенство. Колкото е по-просто едно нещо, толкова по-добре. Шилер отличава изображението на прекрасното от прекрасното изображение. Значи едното изобразявам нещо хубаво, а другото самото изображение е прекрасно само по себе си. Тоест, вътре може да има и грозно, но прекрасно да бъде изобразено. Това, което е безобразно в природата, например, или в човешките взаимоотношения, то може да бъде прекрасно в изкуството. Той е първият човек, който говори именно за това, за тази метаморфоза. Мога да предам, да придам с моята работа нещо, което самия обект не притежава. Но аз да го възвися. Следващия човек е Хегел. Хегел е може би най-така маститие в, по отношение на естетиката. Той издава даже два тома, горе-долу толкова дебели, общо са над 3000 страници, които се наричат естетика. В тях той говори и се опитва да даде един универсален трактат за всички изкуства, който трактат, въпреки че той е на позициите на идеализма, максимално материалистични доказателства за това. Той говори, че има един абсолют на идеите и една абсолютна идея. Идеята е всяко нещо да бъде добро и съвършено. Има световен дух и движение на духа, който се усъвършенства и върви по една спирала. И този предмет е прекрасен и това произведение на изкуството, където идеята се е проявила най-пълно. За Хегел понятието за прекрасното е малко на втори план. Той казва, че истинното, правдивото е на първи план. Оттам нататък вече мога да го направя прекрасно. Колкото по-дълбоко мисли човек, толкова повече на него му е нужно прекрасно. Колкото повече книги прочетете, толкова повече ще търсите хубави книги. Колкото повече музика и слушате, толкова повече ще търсите хубава музика. Колкото по-широко моето познание за определено нещо, толкова повече ставам аз ценител на самото нещо. И това е напълно обективно. Човекът се е научил да мисли абстрактно. И което означава отвлечено, да не мисля само в тези неща, които виждам, а да мога да правя и големи заключения. Тоест, човека започва да мисли философски с изкуството и да прави изкуството си все по-философско. И той казва, че изкуството е един вид училище на човечеството, защото в него има всичко това, което не трябва да бъде, и ни показва защо не трябва да бъде така. Всяко едно от нещата, които са в момента и неща, които трябва да бъдат. Тоест има тези три пласта, според Хегел, във всяко едно произведение на изкуството. Той вкарва три степени на прекрасното. Първата степен, той счита, че се занимава с прекрасното въобще. Втората степен е прекрасното в природата. И вътре в природата има недостатък именно на духа, защото природата е красива сама по себе си, но не е така духовна. Само аз мога да придам с моята фантазия духовност. И другото нещо е прекрасното, което е в изкуството. Това е третата степен и едва ли не показва идеал в неговото осъществяване. Художественото въплъщение на идеала в произведението на изкуството. И затова по това време имайте предвид, че има доста такива течения и на други места. Ние говорим само за западна естетика в момента, но тогава, да речем, те вижте, говорят, че изкуството
в исляма, нали, така крайния суфи ислям, се счита, че изкуството е първата степен и най-близкото стъпало до Бога. Така че и Хегел не е далеч от тази идея. Нататък преминаваме към Чернишевски, който е руски философ и той счита, че прекрасното и истината не могат да бъдат противоположности. Те трябва да съвпадат. Той счита, че развитието на мисленето на човека не разрушава в него естетическото чувство. Някои са считали, че колкото е по-прост човека, толкова по-добре естетически може да възприема нещата, тъй като той ще бъде девствен за тях. Но той счита, както повечето хора от предната епоха на просвещението, че човека трябва да бъде достатъчно образован, за да може да открива прекрасното в прекрасното. Ако да речем на вас ви пусна някаква музика, която е достатъчно сложна за разбиране, да речем Матеус Пасион на Бах. Хора, които никога не са слушали или анализирали такъв тип музика и не познават музиката, не могат да отделят нещата, те ще възприемат тази музика като едно цяло. Не могат да усетят къде са басите, къде е контрапункта, къде е кантус фирмуса, къде е вокс анджелика. Т.е. това са термини в музиката, които ни показват, че всеки един инструмент има свой път, свой начин. Те влизат в консонанси и дисонанси, т.е. някъде са благозвучни, някъде не благозвучни. Това има точно определена мисъл, определена идея. Т.е. анализа на музикалното произведение, което аз го познавам, аз ще изпитам по-голямо удовлетворение, слушайки музиката и ще разбирам този, който е написал тази музика. Същото се отнася и за изобразителното изкуство. Ако покажете една картина, да речем от кубистичния период на Пикасо, колкото и тя добре да е оценена финансово, една бабка на село ще каже какви сте драсканици. Тоест тя няма достатъчно капацитет за да и достатъчно образование, за да може да схване какво стои зад тази, както се казва, геометрична развивка на човека или на някакво явление, което е нарисувано там. С други думи, изкуството все пак изисква определено ниво на познание, освен това изкуство, което е на един по-примитивен стадий и удовлетворява на по-обикновените хора нуждите. Така че той счита, че самият живот е прекрасен сам по себе си, но по-прекрасно е и нашето познание за това какъв може да бъде живот. Тоест, неговата концепция е антропологична. Счита, че човекът отговаря за прекрасното в своя живот и прекрасното в природата. Например, замърсяването на природата не може да направи човека по-прекрасен. Той си решава своите проблеми, но природата от това нещо страда, откъдето естествено ерго и самия човек. Така, следващия човек това е Карл Маркс, един от материалистите, човек автор на много трудове и няма как да го подминем като малка гара, тъй като в момента той се изучава навсякъде, където се говори за икономика и за естетика и за взаимоотношения на хората в политическите системи. Той счита, че прекрасното е онова, за което човек е положил труд, за което той се е изпотил, за което се е подготвил. Той счита, че човекът, когато е освоявал природата, действителността, когато е почнал сам да гради определени неща, да стане творец и съавтор в това, това нещо, това опредметяване на неговите сили, го води до очовечаване и на самия него. Той започва да цени всяко нещо около себе си, тъй като знае колко труд трябва да вложи, за да го направи. Ако ние, например, строим нещо със собствени си ръце, трудно ще разрушим нещо, което е строил друг човек. Защото знаем колко усилия са му били необходими. Оказва се, че труда и трудолюбието от времето вече на материализма е една много сериозна величина, тъй като тя показва, че човекът е полезен не само на себе си, но и обществено полезен. Тоест, одухотворяването на всеки един предмет, това е, че то служи и на другите, а не служи само на мен. Бяга се от така наречената егоистична гледна точка. Бе, за мен това е добро. Ай сега, голяма работа.
Така че дори това кабелче, което е направено и го виждате в момента, то служи на всички нас, не само на мен. Ако някъде падне и го намери някой друг, пак ще му послужи на него. Западноевропейската естетика от края на 19 и 20 век се занимава с това, че света на естетиката е всъщност един неутрален свят. Той не е свързан с битието. Това са веянията на това време и вие знаете колко много изми, за които ще стане дума, много по-късно, колко много изми се появяват. Всяко едно отрича всичко предходно. Още импресионизма се отказва от това, което е създало изкуството още от древността до наши дни. И започва да гледа на изкуството по друг начин. В това има нещо наистина прекрасно, защото ти се поставят в началото и започваш да виждаш света такъв, какъвто не е бил. Едновременно с това тази неутралност започва да прилича на белия лист, на който няма нищо изписано. И от тук нататък човек е свободен да направи това, което пожелае. Тоест, човека заставя да и превръща белия лист от нещо неутрално в нещо красиво или грозно. Това беше така сериозния екскурс. Тук, разбира се, има и съвременна естетика, за която няма да коментираме. Вие изучавате достатъчно добре, учейки съвременното изкуство. Преминаваме към идеята за прекрасно и полезно. Значи, прекрасното винаги е свързано с нещо, което е безкорисно и духовно. А полезното е нещо, което, в което има и някакъв корист. Има и някаква корист. Например, аз създавам ето това, вече за втори път го показвам. И аз знам, че като почна да го продавам, ще изкарам една печалба от него. Докато рисуването на иконата в нея общо взето няма печалба. Да, дават някакви пари на човека, който изографиса църквата, но не знаем тези хора да карат бели мерцедеси и някога да са били много богати. Тоест, те имат една духовна мисия. Това се има предвид в естетиката, че има път на духа и път на прагматизма, жажда за богатство, т.е. да използваме изкуството за собствено обогатяване. Тези две неща са добре разделени в естетиката и идеята е, че човек трябва наистина да живее, да печели добре, дай Боже, все по-добре, но едновременно с това да мисли за качествата на това, което създава, а не кичествата на това, което създава. Прекрасното и симетрията е друга тема. Знаете, на няколко пъти вече коментирахме това, че симетрията е до някъде свързана и с хармонията. Всяко нещо, което е симетрично, вече по дефолт, както се казва, е хармонично. И едновременно с това е някакъв обект на изкуството. Но в край на краищата симетрията не е необходимо и достатъчно условие нещо да бъде прекрасно. То трябва да има и духовен аспект, освен това трябва да бъде направено и добре. Защото ако аз гъна една хартийка, изрежа с ножицата и я разтворя, тя ще бъде симетрична. Това значи ли, че тя е прекрасна. И симетрията е всъщност един от елементите на прекрасното, който обаче се оказва, че не е задължителен. Тъй като има твърде много неща асиметрични, които сами по себе си са прекрасни. Какво е прекрасното спрямо дейността на човека? Човекът твори, непрекъснато създава нови и нови неща, нови телефони, iPhone 53, XLS с обратно назъбване и с 4 гуми и така нататък. Но в край на краища във всяко едно деяние на човека и във всеки един предмет създаден от него трябва да има вътрешна мярка. С други думи, трябва да се съпостави качеството на явлението с потребностите. Едва тогава му се придава наистина естетическа форма. И творчеството създава чувството за красота и ни дава способността да и се наслаждаваме. Затова естетическата идея е предметът да има не само външна ценност, но трябва да има някаква прагматична ценност. Тя трябва да допринася за нещо.
Например, знаете, че натюрмортите много често се слагат в стаи, където се яде или нещо друго се прави. Или свързано с някаква дневна стая. А когато стаята е някаква парадна или спална, там картините са малко по-различни. И други неща има вътре в тях. С други думи, ценността на обекта трябва да бъде синхронизиран с цялата обстановка около нас. Тоест да подпомогне красотата на окружаващия ни свят. И тогава човешката дейност има ценностно отношение спрямо цялото човечество, когато тя е съобразена и с мястото, и с времето, и с потребностите на хората. Тоест, човекът със своята дейност малко или много създава и пресъздава наново и доосмисля законите на красотата. Човешката дейност се оказва изключително важна в това отношение. Чувството за мярка е много важен също компонент в усвояването на света. Мярката означава докъде да стигна, докъде може да се протегне това. Например, говори се, че ако носа на Клеопатра беше само с 2 мм по-дълъг, нямаше да се случи нищо от това, което се случи. Се е случило с нея, влюбването на Гай Юлий Цезар в нея и на Марк Антоний. И защото цялата история на Египет в края на неговото съществуване и началото на римското господство върху него. Тоест тя е била на границата на красивото и на вече онова, което прехвърля красивото. Това е нещо, което тя не е могла да контролира. Но в изкуството ние контролираме това. Тоест мярката това е плоскост за пресичане на природните особености на предмета и исторически обусловените потребности на човека. Едно е какво ни дава природа и другото е на какво му трябва на човека в този момент. В този момент от историята на неговото развитие. Това нещо трябва да отразява общо човешки интереси. Тоест мярата, това е съответствие на природните стойности и потребностите от това и възможностите на човека като едно същество в историята, което твори си историята, което обаче работи в името на човешкия род. Тоест, мярата трябва да отразява онова, което е необходимо за всички останали. Трябва да има всяко нещо в своята мярка. Така, както казва Шекспир в Ромео и Джулиета, с устата на отец Лоренцо, от много сладост и меда на гарче и някого убива апетита. Прекрасното в природата е обективно. И всъщност то не зависи от възприятието на индивида. Всеки един предмет в природата е прекрасен и има реална обща значимост. Дори и хищниците и динозаврите, те са по някакъв начин прекрасни, защото са били включени в една цялостна система на регулация на тогавашното общество на животните и растенията. Обществено прекрасното, това е всъщност едно ново естетическо свойство, което е създадено от хората. Те със своята дейност правят обществено прекрасно. И всъщност това обслужва човешките интереси и вкарва всеки един предмет в определено отношение спрямо човечеството. Създавайки този предмет, ние трябва да служим на човечеството. Тоест трябва да има положително значение този предмет, а не нещо, което да трови, да убива и да смачква самото общество. В този смисъл и алкохола, цигарите, дрогата, кафето и всички други неща, оръжията включително, това са неща, които само тровят човечеството. Ползите от тях са минимални, ако изобщо има някакви, а пък вредата, която нанасят, е страшно. Каквото и да облечете една бутилка, каквото и да напишете на нея, алкохолът е доказано вреден за човека. И ние виждаме това нещо в пияниците, които се търкалят по улицата и анонимните и синонимните алкохолици, които ние познаваме. Така и от цигарите, които носят куп болести, и дрогата и всички останали неща, които човечеството ги прави само, за да може определени хора да печелят определени пари, а ние самите се разрушаваме. Ето за това трябва да има позитивна ценност това. Това, което произвеждам, то трябва да бъде позитивно. Трябва да бъде положително, да се отразява на хората около мен. С други думи, ако това нещо, което произвеждам, не би го дал на своето едногодишно дете да го ползва, значи то всъщност няма да има основното естетическо свойство. Прекрасно. Прекрасното от друга страна е сфера и на свободата.
аз освоявам определени явления, мога да работя с тях добре, освоявам някакъв занаят и от тук нататък трябва да създам нещо, което да не бъде плашещо другите хора, да не бъде отблъскващо. В този смисъл всички филми на ужаса, на ужасите, драстичните там порно филми и така нататък, те няма как да ни вкарат в голямото семейство на култивираните хора. Това е просто едно, как да кажа, един излишък в обществото, който поражда и неща от типа на дрогата или на нещо друго. Всички хазартни игри са интересни тогава, когато ги играем на масата и не играем на вързано, когато не залагаме пари, жени, телефони, леки коли и дори някои живота си, както руската рулетка, например. Тоест, това е сфера на свободата. Да, човек може да го прави, но не стига да не става негов роб. Стане ли роб на това нещо, вече той прекрача границите на прекрасното. Става дума не за личното господство на човека над явленията и над изкуствата, а господство над самия себе си като представител на човешкия род. Да става по-човек с това. Защото това нещо трябва да издига нивото на развитие на обществото, а не да го сваля назад и да го връща с години и векове назад. Красотата в природата, например, е също свобода. Свободата, природата се развива такава, каквато тя си е. И ние трябва да познаваме принципите на природата, да познаваме нейните закони, за да не вървим срещу нея. В изкуството и да речем в спорта, това е свободното владение на майсторството. Ето това е един от видовете красота и прекрасно, които се казва в естетиката, че това е сфера на свободата. Прекрасното едновременно с това е и исторически продукт. Това е явление, е прекрасното, тъй като то всъщност показва развитието, историческото развитие на обществото за определения момент. И господството на човека над материалния свят. Какво духовно е направил човека в това време? Да, той е създал множество неща, предмети на бита, но доколко в тях има дух. И по този начин, вкарвайки все повече дух и смисъл в нещата, които върши човека, той исторически се извисява на все по-високо стъпало. Не забравяйте, че и при канибалите сигурно има прекрасни неща, но самото им деяние да ядат себе подобните, то вече ги връща много стъпала назад. Счита се, че човекът не би трябвало да убива. Това пише във всяка една религия. Не убивай. Там даже не е казано какво. Не убивай човека и не убивай нищо. Животни, растения и прочие, и прочие. Има и такива религии, които коментират, че за да вземеш, отнемеш живота на една ягода, преди това трябва да я помолиш, тя да ти дари живота си, защото не ти си я създал, тя е пораснала самосиндикално и освен това да й обещаеш по-добро прераждане. Това е джайнизма, например, като джайни има над 30 милиона души на Земята. Много повече, отколкото гражданите на България, а и на целите Балкани. Без Турция, разбира се. Свободното владеене на силите на природата и умението да ги почини разумно с практическите цели на човека, това може да докара до естетическо наслаждение. Всъщност прекрасното е една голяма общо човешка ценност. Това е ценност на предмета като такъв и отново то е сфера на свободата. А ние можем да видим по предметите доколко е бил свободен определен век, доколко свобода е имало в него. Тоест в исторически план, доколко свободата, тя веднага се отразява в изкуството и се вижда в изкуството. И затова прекрасното се оказва една възлова естетическа категория. Какво е прекрасното в обществото? Да речем, в природата прекрасното е ясно. Това е тази хармония, която има. Същата тази хармония обаче трябва да бъде постигната в обществото. Хармония между богати, по-богати и по-бедни, хармония между власт имащи и власт нямащи, тези, които са все пак управлявани от другите, защото ако ние не сме управителите и не сме хората, които държат властта, ние сме под властта на другите. С други думи,
естетическите свойства са напълно обективни. Ние можем да знаем дали сме потиснати или не. Или както казва Буда, който се държи като роб, веднага си намира господар. Идеята е човека да преживява и да пребивава в свободата. Тогава обществото е прекрасно. Тогава то се занимава с възможностите на всеки един човек. Например, сегашните така наречени антиваксърски движения, те са една от манифестациите на думата свобода в обществото. Всеки има право на личен избор и да реши. Другият въпрос е доколко той може да реши сам за себе си и доколко има познания за да го реши, тъй като без мен, най-вероятно нито един от вас няма и медицинско образование. Аз имам медицинско образование. Въпросът е, че човек трябва да знае на какво залага. Иначе може да заложиш на нещо, което не е правилно. Прочиташ там 10 поста, 2-3 там популярни статейки, ти вече мислиш, че знаеш повече от имунолог, който е професор или си изкарва хляба от това. И който наистина съветва и дарява здраве на много други хора. Как изведнъж тези хора се превърнаха от хора, при които отивам, плащам си им и дарява здраве, изведнъж станаха лоши и почнаха да избиват човечеството и да му вкарват чипове в него. Тоест, свободата все пак има някакъв вид граници, така че в обществото контролираната свобода е изключително важна. Тоест, политическата и социална свобода на човека, тя не може да бъде слободия, не може да бъде така, както всеки каже, тъй като обществото се разпадне. Прекрасното в изкуството не е така просто нещо и то не може да бъде сковано в рамките на една концепция. Ето защо изкуството непрекъснато се преражда и се създават нови и нови концепции за изкуство. Нови неща биват наречени прекрасни. Аз вече дадох пример с Пикасо, има, да речем, атонална музика в музиката, там където има повече дисонанси, отколкото консонанси, по-неблагозвучни неща. Най-вероятно може да се открие в дед метал и в хеви метала прекрасни неща и така нататък и така нататък. В други думи, не може в изкуството да кажем само това е прекрасно. То се развива. С развитието на изкуството, то е висша форма на освоението на света, на освояването на света по законите на красотата. И затова едно нещо първо трябва да стане красиво и едва тогава може да претендира за прекрасно, за общо човешко и носещо една благородна, позитивна идея на човечеството. Така, красотата в изкуството и съвършенството на формата изисква и дълбочина и на съдържанието. И трябва да има и майсторство. Значи имаме форма, съдържание, майсторство. Три компонента, като три слона, които държат красотата и прекрасното в изкуството. Тоест, свободно да владеем темата и художествените средства, с които изразяваме. И вътре трябва да имаме вкарана много сериозна и общо значима човешка идея. Което да считаме, че като го направя това нещо, ще предвиди човечеството една стъпка напред. А нещо го остави на едно място и назад. Да не бъде нещо, което като видя или чуя да кажа, абе тия неща аз ги знам, той повтаря същото. А да бъде нещо ново, да има новаторско. Тоест да има художествена концепция самото произведение. Следващата темичка, която ще разгледаме днес, това е друга естетическа категория, освен красиво и прекрасно, което разгледахме достатъчно широко, това е възвишеното. Значи има със сигурност разлика между тези две думички, що имаме различна дума, значи има и различен смисъл. Например, на английски има няколко думички за гущер, т.е. като кажеш саламандър се подразбира и гущер, както като кажеш човек се подразбира и мъж, и жена, и дете. Но в случая, имайки две думи, две различни думи, това означава, че те имат и различен обем съдържание в себе си. Възвишеното, то е обективно естетическо свойство. Ние можем да разберем дали едно нещо е възвишено или не, веднага след като го употребим. То е присъщо на предметите и на явленията, които имат широка положителна обществена значимост. Нещо, което наистина докосва всички нас. Т.е. трябва да има голяма мощ, голям мащаб и възвишените явления не могат изведнъж да бъдат възприети и да бъдат разбрани. Те ни
заставят да спрем, да мислим върху тях. И затова човекът е несвободен тогава, когато попадне в такова явление. Вие със сигурност сте гледали някой филм или сте чели някаква книга или сте виждали някакво произведение на изкуството или сте слушали нещо и оставате като без думи. Толкова е прекрасно, толкова е възвишено. Тоест, то те прави привързан към самия обект на изкуството. С други думи, човек изведнъж става фен на това, чува една песен по 20 пъти или прочита един пасаж по 10 пъти или казва един вид, ако щете, защото и той може да бъде прекрасен и възвишен, го казва 15 пъти, за да му се наслади до край. Дет се вика да го усмуча като едно пилешко кокълче до край. Това представлява възвишеното, т.е. това е обективно, позитивно или положително естетическо свойство на нещо друго. Така, преминаваме към друга категория, която се нарича трагично. Знаете, че има трагични, драматични и комични неща в изкуството. Трагедията е тогава, когато няма връщане назад. Когато се отива човек, епоха, цяло време, когато се счупи определен предмет или излезе от строй от употреба. Тоест, това е преход от щастие към нещастие. Всеки човек иска да бъде щастлив и тогава, когато той е нещастен, естествено, че няма да пребивава в условията на един обикновен, спокоен свят. Аристотел е един от първите, които говори за трагичното. Той има една цяла такава книга, която ще има в така нещата, които е добре да прочетете. Тя се нарича за поетическото изкуство или поетики на гръцки, или поетиката на Аристотел. Вътре е център на цялото нещо, това е трагедията. Какво представлява всъщност трагедията? Аристотел счита, че трагедията се корени в катарзиса, очистването на човека, това, когато той разбере как реално стоят нещата. Трагично е, когато разбереш, че този човек не е бил твой приятел. Трагично е, когато разбереш, че този човек вече не е жив. Или че този предмет вече не може да се ползва. Или че това вече не е твое. Или че България вече не е самостоятелна държава, е завладяна от някой друг. Това са трагични събития. И това означава, че душата на човека е достига до пълно просветление. Той разбира как стоят нещата реално. Трагедията има своето познавателно значение и своето възпитателно значение. И да речем, когато аз наблюдавам нещо трагично, аз изпитвам този катарзис и знам, че това не трябва да го правя така, защото виждам какви са следствията. Тоест това е невъзвратима загуба. И по някакъв начин утвърждаване на безсмъртието. Общо взето в трагедията се подвизават така наречените герои. А определението за герой това е човек, който е готов да умре за своите идеи. Ние коментирахме това още от началото на нашия курс и казахме, че нито един от нас не е герой. Каквито идеите да имате, не сте готови да дадете най-ценното нещо, живота си, което никой не може да ви го върне и след него има само небитие. От тук нататък тези хора за нас са герои. Е, трагедията говори точно за тези герои, които имат такива идеи, които помагат обаче на другите хора. И затова трагедията е нещо, което ни дава не само урок какво да правим и какво да не правим, а и да искаме да се съотнесем с тези герои. И ние искаме да бъдем герои. Това е един добър пример в живота. Така, какво е трагичното нещо? То може да разкрие гибелта на определена личност или на личности, или тяхното тежко страдание. Например, страданията на Христос са наричани страсти Христови. Не може да си помислим, че той е бил така влюбен, че вече се дере страстите от ревност. Нали, умира на кръста, точно обратното. Страдание и страсти, това е синоним в старобългарски език. Така че страданията на който и да било по света, те предизвикат катарзис и у нас, защото ние сме милосърдни същества. Ние съчувстваме на всички останали. Понякога трагедията на второ място показва
невъзможност за направа на нещо, т.е. няма как да се случи това, или загуба на определен човек. Когато съм в критическа, такава трагическа невъзможност да направя нещо, което силно желая, което е много важно, това за мен е трагедия. И е трагедия тогава, когато изгубя някой около себе си. Другото нещо е, че трагедията е тогава, когато се утвърждава безсмъртието на човека, въпреки неговата физическа смърт. Умиращият човек дава определен пример за своето смърт. И това го прави в определен смисъл безсмъртен. Тогава, когато той остави определено послание след себе си. И тогава, когато този човек е жертвал живота си или част от живота си за някой друг. Ето затова нашите роднини, които са жертвали част от живота си, защото са го подарили на нас, тяхното търпение е било важно, тяхната любов, тяхното учене с нас и така нататък. И това време безценно, те са жертвали част от живота си за нас, за да можем ние да бъдем такива, каквито сме. Цели, качествени, стабилни, успешни и прочее, прочее. И тогава, когато загубим такъв човек, за нас е много болно, тъй като знаем, че част от този човек е и в самите нас. Затова това нещо е заложено в човека и в неговите деяния, в неговите действия. За религиозното съзнание умиращия получава и друго битие извън смъртта. Той пребивава в рая или във всички форми, където са блажените хората, които наистина са дали много за обществото. Тоест, ценността на човека се повишава тогава, когато той е готов да отдаде и живота си, или част от живота си за определено дело. Трагедията винаги е оптимистична, тъй като смъртта служи на живота, за един по-добър живот. Затова има и такава пиеса на Всеволод Вишневски, оптимистична трагедия, и тя говори там за едни матроси, които умират, но в край на краищата те помагат на всички останали да не влезе, нали, чуждите войски да не навлезат в територията на държавата. Така, трагедията също показва активността на човека, на трагическия персонаж, спрямо обстоятелствата, в които той живее. Той е активен, той не приема живота такъв какъвто е. Той иска да помогне на всички останали да живеят по-добре. И това е изключително важно. Например, такъв е случая с Антон Павлович Чехов, който се занимава с болести по това време, един вид грип и коремен тиф, и той се заразява без да иска. Той е бил и лекар, освен че е бил писател, и заразява се и умира, като е бил на първа бойна линия. Сега ние виждаме подобни подвизи с доста лекари, които жертват живота си, бидейки на първа линия в борбата срещу съвременната инфекция на COVID. На пето място, трагедията дава философско осмислене на света и на смисъла на човешкия живот. Служенето на другите е една част от смисъла на човешкия живот. Показва, освен това, на шесто място, временно неразрешими противоречия. В този свят, сега, това не може да бъде разрешено. И човекът умира, или просто умират неговите идеи. Трагичното в изкуството ражда чувството на скръб по повод на гибелта на героя, обаче едновременно с това има и чувство на тържество, на радост, защото ние наблюдаваме неговото нравствено величие и неговото безсмъртие. Както казва Вазов за Левски, о безсилославно, по смърти по блясък ти си с кръста равно. По този начин той обезсмъртява подвига на Левски, който се е жертвал за всички нас. И накрая оказва очистващо въздействие на хората чрез катарзиса. Това са елементите на трагичното и те са изключително важни. Човек трябва добре да познава и да знае тогава, когато прави трагични неща, които са свързани с жанра трагедия.
На второ място това е комичното и в историята на естетиката това е едно социално явление, да се надсмиваш над себе си или над другите, на техните грешки, защото комедията, както казва Чаплин, не е нищо друго, освен трагедия, която се случва с други хора. Тя до някакъв, по някакъв начин е и субективна, защото от моята гледна точка това е смешно. Най-трагичното нещо може да бъде и най-смешно от някаква гледна точка. Това е характера на възприемането на човека. Комизма на първо място той е критика. Критикувам света такъв какъвто е и го усмивам. Смехът е изключително демократичен, защото той е плод на развиващата се цивилизация. Когато се смее над нещо, аз не признавам някакви иерархии, т.е. комизма е враждебен на иерархията, никакви чинове няма там, няма никакви санове, никакви там министри и прочее, с всеки един авторитет мога да се надсмее, да се подиграе. Вие знаете и сте чували сигурно по възрастните ви родини, че по времето на социализма е имало много вицове за Тодор Живков. Сега има за Бойко Борисов вицове, който и да ни управлява, все за него ще има вицове. Защо? Защото комизмът е изключително демократичен. Той показва, че народът създава винаги карикатури от тези хора, които го ръководят, просто защото те също изпадат в комични грешки, които обаче за нас може да бъдат и трагедия. При възприемането на комизма се ражда активност в публиката, в слушащия и в гледащия, в възприемащия. Той активно участва в това, хлопа с ръце, смее се, удря се по бедрата, текат му сълзи и така нататък. Може да ръкопляска. Дори, т.е. има контакт между този, който създава комедията и този, който я потребява. Основното нещо в комедията това е неочакваността. Финалът винаги трябва да бъде неочакван в комедията, за да бъде наистина една хубава поанта, завършек на цялото. Чувството за хумор е много важно да има и в тези, които произвеждат смеха, и за тези, които го потребяват. Защото ако те нямат чувство за хумор, за тях това ще бъде просто една досадна игра. Трябва да има човек остроумие, т.е. да вижда повече от онова, което е самия обект или явление. Хуморът и смеха е едновременно разрушаващ определени неща и съзидателен, защото той дава един определен път, дава друга идея за обществото. Как да не бъде смешно? Ако правим така, няма да бъдем смешни. Хуморът е дружелюбен смях. Той не е злобен, но понякога може и да хапе. За разлика обаче от сатирата, която отрицава. Тя като че ли дава, осъжда несъвършения свят и изисква от него коренно преобразуване с съответствие с идеалите на обществото. Другия смях, това е карнавалния смях, който е зад маска. Той е различен, защото хората се смеят и на самите себе си. Когато поставим ни маската, тя е един много удобен параван. Зад нея мога да кажа всичко, защото го казва маската, не го казва маска. По време на карнавала няма изпълнена нито една смъртна присъда на човек, който е участвал в карнавала, просто защото това е време за майтапи. Тоест, смешното и отрицателното се разглежда като възможност да се надсмея над всичко и всички. Иронията, това е смешка от хора, които са в по-високо морално и идейно отношение от останалите. Едновременно с това са и по-интелигентни. Тоест, да кажеш нещо противоположно на това, което човек си мисли, но да кажеш, да го кажеш така, че той да разбере същността. Тоест, иронията може да се нарече смях айсберг. Едно нещо се вижда, ама друго се подразбира. Тоест има подводно съдържание. Едва ли не, жълтата подводница на Beatles те атакува, а отгоре гледаш едно корабче или една гемия. Сарказма като вид хумор
Това е горчива и бих казал отровна ирония. Идеята е да обидя и да причиня болка. Тоест саркастичният смях е много хъплив, той е като бич. Има много оттенки на този вид смях. Може да има майтап, може да има насмешка, да има каламбур и показва, това показва естетическото богатство на смеха. Тоест смеха не е само да си отвори устата и да се изхиля, а може да има много нюанси в това. Например, в източните театри има 6 вида смях. Тези 6 вида смях, те са основните видове. Когато се смея с А, например, ха-ха-ха-ха, така се смеят хората без задръжки. Хе-хе-хе-хе, се смеят хората, които са простаци. С И, ироничните. Хи-хи-хи-хи-хи. Ху-ху-ху-ху-ху, се смее човек, който злорадства на другия. С О-хо-хо-хо, се смеят вече откровено простаците, нали, такива, които са диви селени. А с Ъ се смеят тъпаците. И така нататък. Представяме си тази палитра. От тук обаче следват още над 40 вида смях, в зависимост от това кой какъв сан има, къде се намира на общественото стъпало, в коя епоха се е смял и прочие. Ето за това виждаме, че смехът, за разлика от трагедията, която горе-долу е на едно ниво, тук смехът е твърде разнообразен. Коя е мярката на смеха? Тоест, има някакво естетическо ниво на смехът. Не може да се смееш на всичко и на всички, въпреки че всичко и всички могат да бъдат обект на твоя смех. Но трябва да намериш точната мярка. Затова трябва да се следва художествената традиция на определения народ, на определеното общество, историческата традиция, да не се прекрачва тази традиция. Въпреки че има доста, например, в преди 300 години е било еретично да говориш смешки с Христос, например, да има вицове за Христос. Сега има вицове, колкото си пожелаете. И всички са грамотевично смешни, но днес това нещо вече е допустимо. Това е горе-долу за днес. Значи, имате ли някакви въпроси до тук от това, което казах, или нещата са ви ясни? Ма нямаме въпроси. Добре, след 4 минути ще бъде на линия доктор Васева. И с нея ще коментираме няколко казуса около вашите работи, които имате да предавате, като първо ниво подготовка за изпита. Тези, които няма да останат и които са графичен дизайн и реклама, имате ли към мен въпроси относно плакатите? За сега няма е. Аз всъщност имам въпрос. Да, кажи, Мария. Дали е възможно да ни дадете примерно всички текстове, които трябва да са на плаката, за да може да го оформим цялостно? Малко ми е трудно в момента, тъй като не знаем до кога ще продължи тази щуротия с това. Аз ви предлагам, направете вие заготовката, а вече нататък аз ще ви потърся, аз ви имам адреси и всичко останало, аз ще ви потърся, за да си поставите нещата както вие желаете, за да не се правя аз на дизайнер, въпреки че това е част от моята професия. Но за всеки случай вие имате свобода да го направите така, както вие искате. Нека сега само като на първо четене просто да имаме плаката завършена в пълния му вид, а пък да оставите място за текстовете или може да го оградите с някакъв цвят и да кажете тук ще бъде този текст. После вие самите ще си го коригирате. Добре, така, супер. Добре ли ви? Да. Добре, добре. Чудесно. Други въпроси? Вие прочетохте материалите, интересни са за вас, нали? Особени са, обаче са интересни. Да, да. А ти какво избра да правиш? Схождение по буквам. Хождение. Хождение, да. Хождение по буквам. Схождение вече значи друго. Вече е друго. А, добре, добре. Значи ние имаме вече един плакат, но и твой ще влезе в действие. Казахме, че на всяко представление ще редуваме твоя плакат, на другата колежка и там колкото човека ни направите, ако дори 5 да направите плаката, няма проблем.
всички те ще се изредят и ще се появят на живо и ще ги вкараме даже в един цял такъв, в едно издание, което показва как добре си сътрудничим ние различните специалности на Паисий Хилендарски. Добре, други въпроси. Имате ли дечица от ГДР-то? Ами не, другата седмица предполагам пак ще си караме. По същия начин, да, в 3 часа се виждаме. Няма да има никакви изменения. Така, аз съм вакциниран, така че не очаквам срещи от третия вид с COVID-а. И това е. Един мой колега тук в надфис, аз имам класи в надфис, студенти и актьори, и той ходи до Македония, там се разбеля от COVID. И аз го питам, ко видя в Македония? И той се смя за авлията. Така че трябва да внимавате и вие, че виждате, не е проста работата и не е лесна. Дори да е пуснат от някого, трудно е да го вържим този вирус в себе още. Добре, желая довиждане на приятелите от ГДР. Благодаря ви за вниманието. След малко ще ви пусна. Чао, да, ще ви пусна и записа в общия